поканя и моите колеги се присъединят. Здравейте, благодаря ви, че отделяте време. Аз се казвам Антоанета Цонева и съм председател на управителния съвет на Институт за развитие на публичната среда. Правим тази пресконференция, която е част от редица наши пресконференции, публикации, както в рамките на предизборната кампания, така и след нея, в чест, които се опитваме да представяме данни, свързани с различни аспекти от изборния процес, да ги представим в сравнителен аспект, да ги поставим в контекст и да можем по този начин да разпространим за българското общество информация, която според нас би била полезна. А и смятаме, че усилието, което правим, особено в частта осветляване на финансирането на кампанията, осветляване на отношенията между медии и кандидати, е усилие, за което търсим подкрепа, както от обществото, така разбира се от вас медиите, като посредници към нея. Както знаете, според изискванията на изборния кодекс, един месец след приключването на изборната кампания, всички участници в нея трябва да внесат в Сметната палата своите отчети. Отчетите за приходите в кампанията и за разходите в кампанията. В 15-дневен срок след внасянето на тези отчети, Сметната палата ги публикува на своята страница и те имат публичен характер. Такива са изискванията на законодателството. Това е една от възможностите да се осъществява обществен контрол върху средствата, които се изразходват в предизборните кампании. И има още един много полезен инструмент, също ново въведение, защото съществува едва в последните 3 години. Публичен регистър на даренията в изборната кампания. Това е регистър, който трябва да дава информация в хода на кампанията, какви дарения получават кандидатите на дни или други избори. Има изискване всяко едно дарение, което постъпи в 7-дневен срок от партията, коалицията или инициативния комитет, която е негов получател, да го декларира пред регистъра, съответно то да бъде отразено като дата, размер, дарител и предназначение, съответно на дарението. Няма да крия, че да има такъв регистър беше голяма битка на нашата организация. Смятам, че наличието на електронен публичен регистър е достижение и ние използваме регистъра именно за да можем в хода на кампанията да ви информираме какво се случва. Именно на базата на данните от този регистър излязоха на едни от най-фрапантните за тази кампания заключения, а именно финансирането на кампанията на България с цензура. Запознатите с нашите публикации, които излизаха всяка седмица и следяха в прогрес какво се случва с даренията на всички участници в изборите. И по този начин всъщност се видя една динамика при един от кандидатите, която беше повече от озадачаваща. Вследствие медиите направиха редица, развиха темата, имаше журналистически разследвания, бяха установени много притеснителни факти, които до момента трудно биха могли да бъдат опровергани. И изявленията на формация България в цензура са неубедителни. Също така ще споделя, че ние като организация сме атакувани от България в цензура, за това, че изнасяме от този абсолютно безпристрастен, но според тях не е така начин, информация за тях и също организацията, като и мен индивидуално е даден сигнал на прокуратура. Това, че ние следим внимателно зарението на България без цензура и там има необосновани твърдения, изключително шокиращи, за това, че ние преследваме дарителите на България без цензура.
оказваме натиск върху тях, шантажираме ги, рекетираме и така нататък. Това са все думи, които господин Бареков е включил в своя сигнал. Това не е нов сигнал, това стана преди вече не бъде колко време. Но ви разказвам това, защото за да мога да продължа напред, а не за да се героизираме или да изтъхвам собствената си ценност, а да подчертая, че следенето на парите в една кампания нито е лека работа, нито е комфортна, защото това е най-чувствителната част от българските избори. Трудно се осветляват парите, които влизат в кампанията и сега вие ще видите числата и на базата на тях ние правим заключение, че и тази кампания, и в тази кампания са влезли средства, които не са отчетени. Техният произход не може да бъде установен, но в същото време са извършени действия, които няма как да не бъдат финансово обезпечени. И така, започваме с приходите в кампанията. На нашите слайдове, виждате, разделили сме приходите на приходи към коалиции, приходи към инициативни комитети, приходи към партии. Това не е случайно, защото просто различна структурата и източниците, чрез които могат да се финансират тези три субекта, но нека да започнем с коалициите. На тези избори имаше 6 коалиции. Те общо са получили около 6 милиона приходи, като средствата от субсидии на партиите, които са членове на тези коалиции, представляват 74%. Виждате, той е значителен дял, че всъщност основният източник на финансиране, разбира се, представляват субсидиите. 22% са дарения на физически лица и също така средствата за медийни пакети за нас също са приходи. Те са 2,4%. И средствата на кандидатите, което също е източник за финансиране, който е позволен, е едва 0,8%. При инициативните комитети там нямаме източници като субсидия по обясними причини. Това са кандидати, подкрепени от инициативни комитети. Те могат да набират средства само от... Само те самите могат да правят дарения, могат да правят дарения членовете на инициативните комитети и да набират дарения от частни лица. Затова виждате и колко по-нисък е изобщо прихода тук. За три инициативни комитета това са около 223 000 лева. И съответно виждате разпределението по структурата на отделните източници. Тук, разбира се, средствата на кандидатите вече са 33-34%. Средствата на самите инициативни комитети, които отделят средства частни, са 17%. Преминаваме към партиите. На тези избори имаше 15 партии, които се явиха самостоятелно. Те са получили 5 милиона и 900 хиляди лева. Сега виждате тук, че приходите като вносителен дял от субсидии и тук още повече нарастват, стават близо 83% като източник за финансиране. Приходите от членски внос около 10%, средствата от медийни пакети 6%. Други, тук биха могли да бъдат приходи, които са от управление на собственост, от наем и така нататък. Средствата на кандидатите много ниско ниво, 0,2%, т.е. тези, които се кандидатират в листи на партии, имат техния принос средно е под 1%. Дарения от физически лица също под 1%. И от стопанска дейност, виждате, ви са приходите. На тези избори банкови заеми няма.
За разлика от изборите, примерно 2011, където имаше формации, които бяха теглили кредити, за да могат да финансират своите кампании. Сега, по отношение на дарението, още нещо искам да кажа, но не покажа само тренда. Да. Тук съм направила едно сравнение между това какъв е дела на средства от субсидия, които влизат като приходи, спрямо 2014 и 2013 година. Забелязва се нарастване на този дял, докато през 2013 година субсидията като източник за финансиране е била 66%, през 2014 година тя вече е 82,5%. Това е значителен ръст. Субсидията започва още повече да тежи като източник на финансиране на предизборните кампании. Това е тренд, който се отчита и едно от основните заключения на базата на анализа на данните. Ще се върна към даренията, по които в изборната кампания имаше голяма емоция. Обърнете внимание на размера на даренията, които България без цензура е получила като число абсолютно. Това са близо 1 милион и 200 хиляди, които са набрани от 500 дарители. В блога отворен парламент има много детайлни анализи на този дарителски феномен, включително и последната публикация. Тук следва да отбележим, че България без цензура е отбелязала 500 дарители, отчетени са тези 1 милион и 200 хиляди дарения, но когато вече се отчита пред Сметната палата, формацията решава, че 285 дарения от тези 500 ще ги извади от отчета си като приходи и твърдението е, че те са дарения за самата партия, а не за самата формация и могат да бъдат видени, извадени са от частта приходи. Вече не се показват тези 1 милион и 200 хиляди. Показва се, ако ви интересува числото, ще ви го кажем след малко. И тези 285 дарения се появиха в регистъра на даренията на страницата на България без цензура. Това, което е за отбелязване, е следното, че декларациите, с които дарителите към България без цензура всъщност предоставят своите средства, не са декларации, които съдържат необходимите реквизити, за да се установи на кого даряват средствата. А странно защо формацията е избрала това да бъдат декларации по закона за срещу пране на пари, и което е абсолютно несъотносимо към хипотезата, в която изобщо тези дарения се намират. Над 340 лева дарение трябва да посочиш декларацията си произход на средствата. А пък вие ще видите в публичния регистър на България без цензура, че тези декларации не са тези декларации, са декларации, които са съотносими към хипотези, свързани с закона за пране на пари, и то декларация, която се дължи, когато извършваш транзакция над 30 000 лева. Това прави още повече затруднява възможността ние да анализираме какво се случва с тази дарителска кампания, но така или иначе тя се запазва като феноменална за всички времена. Никога до сега участник в изборите за един месец не е успял да генерира 1 200 000 от дарения. И продължаваме напред. Минаваме към по-интересната част, може би разходите в кампанията. Направили сме структура на тези разходи, така както те се отчитат пред Сметната палата по различни пера. Имаме, знаете, 23 участници в изборите и
според техните отчети, в тази кампания са влезли 11 млн. 900 хил. лв. Това е общата сума за всички, които са се явили на тези избори и за техните разходи, които са направили. Как са разпределени тези средства по пера? За медийни услуги близо 58%. За масови прояви и агитационни материали 23%, други материали, командировки, данъци 10,3%. Разходи за възнаграждения и осигуровки. Това е разход, върху който искам да насоча вашето внимание. Считаме, че 2,7% или като абсолютно число 318 599 лева е абсолютно нереална стойност по отношение на това, че тук трябва да влязат възнагражденията на екипи, щабове, сътрудници, хора, които работят в изнесени на съответните формации, различни предизборни щабове и така нататък. Освен това, очакваме тук да бъдат, но това е очевидно само нашето очакване, средствата на застъпниците. 10 000 застъпници на тази кампания, изобщо не говорим тук, нека не объркваме, не говорим за наблюдателите, говорим за застъпниците и политическите представители, които работят в интерес на партиите, които никога партиите не са твърдели, че тези хора са без възнаграждения, напротив. Няма как в такава стойност да се поберат и възнагражденията на застъпниците и на всички, които са работили в кампаниите, като сътрудници, шефове на офиси. Всичко, което си представяте като човешки ресурс, а то е страшно много, който организира и движи една кампания напред. Няма как всички тези хора да са получили възнаграждения на стойност 315 000 лева. Само да ви дам още една данна. Ние сме изнасяли друг път, но хората, които са наблюдавали в интерес на партиите, политически представители и застъпници, на партиите, които влязоха в парламента, а именно ББЦ, ГЕРБ, ДПС, БСП и Реформаторски блок, общия брой на тези хора, ние сме ги извлекли от публичните регистри, е 65 499 души. Застъпници и политически представители на формациите, които са минали бариерата и влизат в парламента. Това за нас налага извода, че в българските кампании и в тази включително влизат средства, които не се отчитат като приходи, респективно не се отчитат като разходи. И това заключение го правим по косвен път, тъй като считаме, че така посочени разходи като възнаграждения просто са нереални. Нека ви обърна внимание към кампанията на господин Бареков. В тази част на техните отчети кампанията на господин Бареков, която правеше впечатление със своят мащаб и с добре осигурена с хора и ресурси, срещу персонални осигуровки е посочена 0 лева. Бареков, т.е. коалиция България без цензура, е привлякла наблюдатели и застъпници 17 и политически представители 17 377 души. Разбира се, тя води и по този показател, освен това, че е най-скъпата предизборна кампания. Продължаваме към разходите. Тук имаме една сравнителна таблица, графика. Можете да видите
колко са били разходите през 2013 и колко са били разходите през 2014. Това, между другото, е важно сравнение, защото през 2013 година участниците в изборите бяха 45. През 2014 те са 23, т.е. два пъти по-малко. Кампанията е много по-централизирана, защото се воюва за една кандидатска листа. И ако сравняваме тези числа между 18 000 и 12 000, да, 2013 е по-скъпа, но всъщност се оказва, че изводът трябва да бъде, че 2014 е по-богатата кампания с оглед нейната специфика. Тоест имаш по-малко кандидати, тоест набира се по-малко ресурс, а в същото време стратегията ти предизборната е по-различна, защото не воюваш на територията на 31 мира, а водиш кампанията по съвсем друг начин. Тоест може да се каже, че средствата, които се влагат в българските избори, нарастват с всяка изминала година. Интересни са и тенденциите как се променят като относителен дял различните видове разходи през 2013 и 2014 година. През 2014 за масови прояви и медийни услуги. През 2014 разходите за... Просто ми е много древно тук. През 2014 разходите за масови прояви и медийни услуги като относителен дял са нараснали. Виждате, че от 18% през 2013 те са почели на 23% близо през 2014, а за медии с почти 6%. Тоест кампанията става все по-медиатизирана и все повече ресурс се насочва към медии. В обратната посока единствено повече разходи през 2013 година като относителен дял са правени за материали, гориво и командировъчни, което също е доста странно като тенденция, защо... Но може би много повече се е пътувало, заради това, че все пак се води кампания в 31 района и така нататък и така нататък. Продължаваме напред. Тук сме направили един разрез на кампании, разходите в медии, които са над средното ниво от 58%. Тук виждате формациите, които са вложили над средното, за да финансират своите медийни кампании. Сред тези формации само Реформаторския блок, тя е с 83% от общите си разходи за медии, е формация, която е влязла в... има представител в Европейския парламент и, разбира се, България без цензура, която е 72%, и Коалиция за България, която е на 75%. Т.е. тези три формации имат над средната стойност от структурата на разходите и са в Европейския парламент. В долната графика можете да видите разходите на формации, които са под средното от 58. От тези, които са влезли имат представители, а ДПС е 34% от техните разходи в кампанията са за медии, ГЕРБ 24%. Разходите топ 10 като цяло, първите 10 формации, те са подредени в нисходящ ред. На първо място България без цензура, с близо 2 милиона. Всъщност трябва да се подчертая, че това е таван на тези избори. Не може да се похарчи повече от 2 милиона лева. След България без цензура, веднага следва Коалиция за България. След това е ГЕРБ, ДПС, Атака, НФСБ, Реформаторски блок, Коалиция, Вход, АБВ, Синедия. Тези, които са в червено, разбира се, това са формации, които са в топ 10, но не са влезли в... нямат свои представители в Европейския парламент. Това са Атака,
МФСБ, коалиция КОЛ, АБВ и Синьо единство. В следващата графика сме се постарали да представим съотношение между вложени средства и получени гласове, за да се това е визуализация на степента на ефективност на кампаниите. Някъде има пряка релация между вложените средства и резултатите, но в други формации това не е така, което означава, че техните кампании и стратегии са организирани различно, имат по-висока степен на ефективност. Цената на един глас, разбира се, е условно. Това е частното между бюджета на една кампания и получените гласове. Най-висок и най-скъп е гласа за България без цензура. Той е малко над 8 лева. Реформаторския блок 5,34, коалиция за България 4,50 близо. ДПС 4,16 лева, ГЕРБ 2,38 лева. Да, разбира се, това е графика само на формации, които са влезли в Европейския парламент, защото има формации много по-неефективни, много по-висока стойност на гласа, които не са намерили място в парламента. И сега да видим петте формации, които са изразходвали най-много средства за медии. Тук конкуренцията е пряка между България без цензура и коалиция за България. Това са най-скъпите медийни кампании, като ББЦ изостава с 100 000 лева. Следва Атака. Атака е трета по медийна мощ в предизборната кампания, но тя не получи добър резултат. Следват Реформаторския блок и ДПС, които тяхната кампания число. За мен има отразяване близо 540 000 лева. Изчислили сме и условно казано медийната цена на един глас, т.е. бюджетите за медии, разделени на броя на получените гласове, защото след като в България толкова силно кампанията ориентирана към отразяване от медии, повече от половината бюджет отива за това. Във всички случаи това е стратегия, която следва да се анализира по-дълбоко. И там на тази графика вие виждате как пък са подредени в нисходящ ред формациите, които на принципа бюджета за медии са отнесен към получените гласове. Сред тези партии, които са в топ 10, няма такава, която да е намерила място в Европейския парламент, като най-скъпите гласове към отношение на медии, съотношение медии и получени гласове. Сега, тук това е интересна графика, защото представя следващата структурата на разходите. Тоест, за медийно отразяване целият бюджет, който е вкаран в медиите, около 6 милиона и 300 хиляди. Това са парите, които медиите официално са получили. Вижте как се разпределят към вече по структурата медии. Традиционно частните телевизии, те имат най-висок дял, това са около 41%. Следват онлайн електронни издания, но те са около 19%. Следват електронни издания на вестници, списания и агенции също, там 13%. Печатните медии, пресата, е получила 13% дял от този рекламен политически бюджет. Частните радиостанции 7, около 7%, БНТ 6% и БНР близо 1%. Това, което прави впечатление като... Също така направихме усилие да ви покажем как са... на къде, към какъв вид медии са насочени средствата от медийните пакети. Както знаете, за първи път, според промените в изборното законодателство,
партии и формации, които нямат достъп до субсидия, както и инициативни комитети, имат право на подкрепа от държавата и получават така наречения медиен пакет. На тези избори това бяха 40 000 лева за формации, които нямат субсидии, 5 000 лева за инициативните комитети, ако не е греша. Общата стойност на този бюджет, който държавата отделя и е насочила към формации, които отговарят на тези условия, е бил около 530 000 лева. Тези 530 000 лева, те минаваха през Централната избирателна комисия, която одобряваше договорите и съответно превеждаше парите към посочените от участниците медии. Разпределението тук е съвсем различно, много по-различно, отколкото предната графика. Тук БНТ е първенец, тя е взела 41% от този бюджет, частните телевизии са на 27%, онлайн медиите тук държат почти същото равнище, каквото и в предното разпределение. БНР е на 3%, печатните медии просто според тези отчети не сме ги индикирали като такива, които са получили средства от тези медийни пакети. Средства за медии като структура отново, значи това е разпределението. Разбира се, електронните медии са фаворитите. Те са предпочитаните контрактори за партиите, като имаме. Значи това е електронни медии, това са радиа и телевизии, пресата, виждате, и онлайн изданията. Това, което се забелязва като тенденция на тези избори, че виждате ги на тези графики, че електронни издания, вестници и електронни медии започват да отнемат дял от частните телевизии, частните радиостанции. Тоест има вече тенденция по-големи средства да се насочват към онлайн издания, защото ръстът тук е видим. Ако обърнете внимание на електронни издания, вестници, агенции, може ли в процент, който да търсите графика? Да. Не се вижда тук добре. Но ако на миналите избори електронни издания на вестници, списания и така нататък са взели около 9% от бюджета, сега вече те са на 13%. И онлайн изданията, при тях ръста е в пъти. Значи вие виждате, при 4% електронни медии, нали това? Сега вече са отишли на 18% и половина. Тоест има някаква динамика в структурата и в начина, по който се насочват средства към различен тип медии. Това бяха нашите данни. Това са ни заключенията. Данните ще бъдат качени на нашите сайтове. Смятаме, че има интересни разрези, убедени сме, че могат да се правят и допълнително вторични анализи, да се засичат с други данни, да се правят множество заключения и това може да направи всяка медия от друга заинтересована организация. Нашето усилие беше това да обработим всички тези данни и да ги предоставим в вид, който е добре, дава добра представа за динамиките, да бъдат в контекст и да има сравнимост на данните спрямо последните избори. Смятаме, че това е важно, тъй като предстоят октомври отново избори. Тези практики, които ние отчитаме като недобри, а именно недоброто осветяване на влизащите в кампаниите средства, към тях трябва да се насочат повече усилия за превенция и повече натиск от страна на медиите,
да се разкрива информация за това, откъде е финансирането, на къде е насочено също то и да не се пренебрегват видими с просто око разходи, които се правят, каквито са примерно тези за застъпници, а в същото време да не се отчитат тези разходи в отчетите на партиите и на коалициите. Това е проблем. Създава зависимост на тези политически субекти, на които им се налага да вземат средства, които чието източници не могат да оплъстят. И цената, която след това се плаща, е плащана всички ние през политическата корупция. Ние ще продължим да следим парите в българската политика. Нашия мониторинг няма да спре. За следващите избори също в динамика ще представяме резултати и заключения за това какво се случва с парите в кампанията. Колкото и сигнали срещу нас някой дневен кандидат да подава в прокуратурата. Това беше от нас. Ако имате въпроси, имаме готовност да ви отговорим. Недефинирани разходи за електронни медии. Какво представлява? Тези, при които се наблюдава големи ръсти. Може ли да продължим? Всъщност, в отчетите има една графа електронни медии, която е основана за БНТ, БНР, частни медии, частни телевизии. За жалост, доста голяма част, включително, например, на България, на Стенгове, които техните средства бяха отчетени като електронни медии, беше посочено за БНТ една сума, за БНР друга и до тук. Не са разпределени в частни телевизии и частни медиа. Има и други такива. Тоест, това е един остатък. Всъщност, ние, те са точно са декларирани, но не са през отчетите. Остават едни пари, но не може да ги идентифицираме в коя точно, към кои точно медии са. Да. Присъстват в отчета, ги няма в контролните договори. При много агрегираме представа информацията и остава един обем от средства, който не може, не може да се идентифицира. Има ги в отчетите, не може да идентифицираме към какъв вид медия да ги насочим, понеже просто са отчетени много общо. Това е тази. В повечето отчети са така, нали? Той има една графа, която е електронни медии, държавни електронни медии и след това останали с други. Да, и този дял се вижда, че той нараства. Това е данна, която не е изчерпателна. Тя дължи повече анализ, но той може да стане единствено и само на база на данните на Сметната палата, защото тя разполага вече с реалните договори и прави одит вече по документи, докато ние четем само публичните данни, които са на сайта. И евентуално след като излязат заключенията от одитите, защото всеки един отчет подлежи на одит, върху него се дава становище, но тези данни обикновено излизат на другата година в средата, т.е. ние ще знаем 2015 година, а детайли по отношение на има ли някакви вече нарушения, които са констатирани на базата на прегледа на документи, което е важно да се отбележи, защото все пак ние работим с данните, които са публични и нямаме никакъв достъп до реалните финансови документи, които партиите представят пред Сметната палата. Това, което говорихме с Сметната палата, ние се срещахме с тях още преди края на кампанията, именно за да разберем как се поддържа публичния регистър, възможно ли е да се допускат определени грешки, защото в България без цензура имаха едва ли не двойни дарения от по 10 000 лева, които няма как да се случат. Искахме да уточним как се допуска това, но за България без цензура разбрахме, че те ползват възможността да попълват с електронен подпис. Тоест, те внасят директно, вкарват директно в регистъра всичко това, което, разбира се, изпращат към палатата документи, но сами попълват регистъра, така че всички грешки те са ги направили сами. Както и съответно са показали тези 500 дарения за 1 200 000, след което решиха, че 285 дарения не трябва да са в този регистър, а трябва да са в регистъра на партията. Така че Сметната палата няма в случая някаква
грешка, тя да е допуснала, просто данните се въвеждат от екипите на екипа на България без цензура. Това изрично го уточнихме при нашата среща с аудиторите. Така че маневрата да изтеглиш едни дарения, ти път да ги обявиш така, после да кажеш, те не са за формацията, те са само за България без цензура като партия, беше маневра, която аз не мога да установя какъв е нейният достойен смисъл. Те би трябвало да влязат в отчета на партията за... Да, но ние ще ги видим другата година. А това, което може формацията да направи с тези средства, те са Те са 308 хиляди, които те не показват като приход, сега могат да ги използват в тази кампания. Защото на тях това са им средства, които са набрали веднъж, би трябвало да са останали по техните сметки, като неразходвани. И сега могат да използват този ресурс в тази или всяка следваща кампания. Тогава могат пък да се видят вече по-ясно. А между другото, понеже интересът на техния бюджет е нали, очевидно висок, заради, включително и заради контекста, изобщо, който се разбиват нещата, всеки ден излизат нови и нови данни, какво се е случвало покрай тази информация. Значи точно 310 лева и 310 хиляди са тези, които трябва да са останали по сметките им от дарения, като такива, които са дадени на партията и не са отчетени като приход в тази кампания. Изрично те са уведомили Сметната палата, че изваждат от приходната част тези 285 дарения, които са на стойност 310 хиляди лева. И на това скочва тавана. Ами те тавана на приходите няма проблем да го наскачат. Те не могат да наскачат тавана на разходите. Но така или иначе техният подход е бил такъв. Нещо повече да кажа само за структурата на тяхната на целия им бюджет. Те имат като формации, четирите формации, които се включват в България без цензура, са дали принос към този бюджет от близо 2 милиона. И тези средства са разпределени така. ВМРО 550 хиляди лева. България без цензура 146 821 лева. Това говорим като партии. Това е по партии. Земеделски народен съюз 200 000 лева. И Гергьов ден 150 000 лева. Това са приходите по партии, плюс съответно вече даренията от физически лица, така се формира техният бюджет от близо 2 милиона лева. Разгледали сме какви биха могли да бъдат източниците на Земеделски народен съюз, Гергьов ден, много интересни неща има на техните страници. Те са обявили в публични регистри своите дарители и ние сме направили доста подробен анализ в последната си публикация в блога Отворен парламент, за да не отнемам време. Там всичко детайлно е описано в регистрите на тези партии. ВМРО няма публичен регистър на даренията, това подчертаваме, макар че по закон за политическите партии трябва да има такъв, но те казват, че са дали цялата си субсидия, т.е. това не са пари от дарения, докато при ВБЦ, Земеделски народен съюз и Гергьов ден, това следва да са изцяло средства набрани от частни лица, да са дарени. Може ли да отворите публикацията, за да виждате таблицата? Така че това също подлежи на доста детайлен анализ. Но спирам до тук. Това е към момента ситуацията с финансирането на кампанията на България без цензура и като източници по партии, и като източници за финансиране, дължат се много отговори. Това е тази публикация на екипарането. Ето така по партии. И под реги
на средна страницата са качени 112 снимки на декларации, които горе на всичкото не са всичките по закона за политическите партии. Има по най-различни закони всъщност са подавани тези декларации. Общо взето е доста неясно. Съвпадат много дарителите, водещите градове. Това специално за Земеделски народен съюз, ето ли по градове. Излиза най-големите дарители са от Враца, следвани от Стара Загора, Перник, Панагюрище и Търговище. Но ЗНС също е разгърнало много силно на дарителска кампания. Те имат уже много да преминистриш. Те са събрали от 112 дарения, са събрали дарения в размер на 92 000 лева близо. Като това означава, че техният дял към кампанията от, може би, по партия вече, до 200 000 означава, че те просто получават субсидия през вътрешното разпределение през Коалиция за България. Аз друго обяснение нямам. Те са внесли в кампанията на ВВЦ 200 000, даренията им са 91 000, а остатъка следва да бъде от субсидия, защото те са членове на Коалиция за България. И може би имат вътрешно коалиционно споразумение. Не съща на коалиция за България. Той беше уменьочен, беше в гражданството, който на БСП. Той не беше като коалиционен партньор. И аз съм говорил с тях, не получава. Ами тогава, защо получиха редуциран пакет от 20 000? Защото си се обърка и казвам, грабайте. Тогава възниква още по-сериозния въпрос. Тази информация откъде е намерила 200 000? След като има дарения за 91 000. Просто аз издигнах една хипотеза, защото нямахме достатъчно време да проверяваме. Това даже спорихме по тази тема. Те имат ли вътрешно коалиционно споразумение, през което примерно нещо да върви. Но това означава, че и за ЗНС възникват въпроси, сериозно. Те откъде всъщност генерират 200 000, които да вкарат в извън даренията, които са декларирали, което се вижда от техният първо от отчета, че те участват с 200 000 и второ регистъра на сайта им, условно казано регистър от данните, които те просто са сложили на своя сайт. Въпросите остават и за ВМРО. ВМРО не може да няма публичен регистър на даренията. Интересна е ситуацията с Гергьовден. Гергьовден също е разгърнал страхотна дарителска кампания. Без ние да забележим, в смисъл, те са получили 343 дарения в рамките на кампанията като партия. И то в този период от време, в което тече кампанията, това не е ресурс генериран по друго време или за по-дълъг период, 343 дарения, което са 125 730 лева. За миналата година, когато също са участвали в кампанията, са имали едва 25 дарения на стойност от 16 500 лева, което е. Тоест тази година им е по-силна. Но когато са били в коалиция с България без цензура, тоест и четирите формации имат силен дарителски, привлекли силно вниманието на българските избиратели да ги направят свои дарители. В този смисъл това е безпрецедентно. Наистина е рекорд за всички времена. И като брой дарени, и като брой участници към партиите, към коалицията отделно, и като сума, която е генерирана. Тази сума, която Гергьовден е събрал от дарения, сега е 125, както виждате, 1730, е внесъл 150 000 като принос към кампанията. Гергьовден няма субсидия, но пък могат да имат някакви други приходи, примерно, не знам какво, но така или иначе от даренията близо 15 000 ни инвестират, за да могат да отговорят на
за да могат да покрият тези 150 хиляди. Изобщо финансирането на ВВЦ е една енигма и тя подлежи на много-много задълбочен анализ и не трябва да се пренебрегва този пример. Защото през него излизат едни от най-сериозните дефицити в възможността да бъдат проследявани, да бъде проследявана чистотата на парите, които влиза в българските кампании. Българската Коледа и ДМС. Да, Българската Коледа беше просто надмината като мащаб от това, което успя да направи тази формация. Убедена съм, че технологиите на които правят фандрайзинг на кампании в щатите, в частност на Обама, биха били впечатлени от уменията на нашите кампейн менеджери, защото да, там става въпрос за милиарди, обаче мащабите са различни и ако се насложи едното на другото, тази кампания ще бъде рекордьор за всички времена, може би не само на нашата географска територия. Има нещо, което не е и не трябва да остане по този начин по отношение на това финансиране. Ако нямате други въпроси, благодаря ви за интереса. Ще се видим скоро, когато се почнат изборите отново. Благодаря ви, лек ден!